Разбира се, целта, която се поставят, нали, това е съвсем нормално в условията на криза, тези мерки да не свият заетостта, да не нарасне много безработицата и така че изборът за такива мерки не е много голям. От една страна, ако се увеличат преки данъци, данък печалба, данък върху доходите на физическите лица, това е осигуровки, това е неизменно директно удря върху стопанската активност и автоматично в крайна сметка води до по-голяма безработица. И другия вариант е това, което се обсъжда, логичната мярка е увеличаване на косвените данъци. Това, което се обсъжда за акцизи, на алкохол, на цигари. Разбира се, там голямата въпросителна е дали ще могат да бъдат събрани тези по-високи акцизи. Нали, знаете в България какво е положението, да, с правна система. Събирането на всички данъци е винаги с въпросителна май. Не, там е най-голямата въпросителна, защото относително като дял нали, те са най-много и там са и най-големите рискове, разбира се. Дали тези по-високи акцизи действително в крайна сметка ще доведат до по-високи приходи в бюджета. Нали, там вече се намесва нашето, така се каже, слабото ни място. Правната система, борба с корупция, това, за което ни критикуват. Всъщност там са най-големите рискове. Аз се надявам, че само една година ще продължим да живеем при тези условия, при които живеем сега. Да ви върна към катедрата и към 20-те години, които навършва тя. Казахте, че в началото не е имало яснота какво се случва, никой не е знал как да го преподава, какво точно да преподава. Ако направите една прогноза след 20 години, какво би могло да се преподава? Могат ли да се правят такива дългосрочни прогнози в финансирането и в кредитирането, за да знаете и вие как ще изглеждат аудиториите ви след 20 години още? Нека само да ви поправя малко. Значи, ние знаехме какво преподаваме и как да го преподаваме. 1989 и 1991 и 1996 исках да кажа преди малко, че начина, технологията, информацията сега ни дават съвсем по-други възможности за организация на целият този наш труд на преподавателския процес. Да, аз пък имах предвид скоростта, с която се променяха през тия години нещата в тази сфера. Да, много голяма наистина, но и възможностите се увеличаваха непрекъснато. Разбира се, 89-та година ни завари неподготвени. Абсолютно съм съгласен. И ние в самото начало много години отделихме върху самоподготовка, защото бяхме учили неща, които не съответстваха на новата реалност. Много години посветихме на съставяне на планове, програми, начина по който, какво точно да се поднесе на студентите. Много години посветихме на това как преподаването да бъде съизмеримо с нашата практика, защото ползвахме различни учебници от чужбина, някой ползва от Съединените щати, друг от Германия, трети от друга страна. Нещата са не много съпоставими винаги. Така че това бяха едни първи трудности в самото начало. Да, поне гледано отвън за тия 20 години и икономиката, и финансите, и кредитирането, и банките се промениха страшно много. Гледано отвътре от вашата гледна точка, промяната толкова голяма ли беше или просто се развиха някои процеси, които при нас липсваха тогава? Вие поставяте един много интересен въпрос, на който може да посветим цял цикъл от предавания. Да казвам го съвсем сериозно, между другото. Много интересен е въпросът. Естествено е, че нещата са се променили много сериозно, някои даже до неузнаваемост. Както каза колегата доцент Георгиев, ние сме се учили и продължаваме да се учим в ход. Само, че с едно допълнение, че не само 89-та година ни завари неподготвени, но и 2008 това, което се случва и продължава да се случва, също отчасти ни заварва неподготвени. Вчера започна една поредица в Handelsblatt, в онлайн изданието немското, за поуките от кризата от гледна точка на икономическата теория. Рухват цели теории и парадигми, създавани с десетилетия, даже с столетия. Ние изпитваме затруднения от преподаването на наши специални дисциплини, особено в банковата сфера. Модели, функции, структури, взаимоотношения, генериране на добавена стойност, ефекти и така нататък. Всичко се обръща с тази криза на най-големите банки. Кой е очаквал, например, че държавата ще национализира едни от най-големите банки в света? 70 и повече процента ще ги удържави.
как е възможно една частна корпорация да се предаде, така да се каже. Нали. Същевременно нейните менеджери я довеждат до фалит и получават милионни бонуси. Нали, виждате какви интересни неща. И ние сме длъжни, тъй като преподаваме тези дисциплини, да обясняваме на студентите, не само да описваме процеса, но и да ги провокираме към причините, към възможности за изход, към търсене на алтернативи, визии. Така че, за бъдещето, за следващите 20 години мога да кажа само това, ще се огранича, че сигурни сме спокойни, че ще има специалност финанси, че ще имаме студенти, защото винаги сме актуални. Дали ще бъде системата еди каква си при социализма, дори ако щете, или при преходен период, или при някакъв друг период, финансова система, банково дело винаги е имало. А сега става още по-интересно. И съвсем естествено интереса към нашата специалност и магистърските ни програми ще бъде повишен. Аз ви пожелавам успех. Надявам се да се видим на кръглата маса в петък. И запомнете това, което казахте за серията предавания, защото всички имаме нужда от икономическо ограмотяване, за да можем да се ориентираме по-добре в това, което се случва. Да. Благодаря ви за гостуването още веднъж. Госпожи и господа, спокойна вечер. Останете с БНТ Море.